Ето го, Стефчо вечеря. Какво вечеря, Стефчо? Какво вечеря, Стефчо? Вечеря сьомга, картофи, морковки и краставичка. И баба дава на Стефчо. Хем с вилицата. Да, с вилицата, бе, той като голямо момче. Само дето на Стефчо му се заспа. Няма да се предаваме още, Стефчо. Рано е да се предаваме. Дръж, мамо, дръж рибката. Дръж рибката. Ще си избяга. Ето ти морковче. Морковче? Морковче, печено морковче. О, Боже, Боже, Боже. дръжте, мамо, едва 6:30. Ще трябва сега да поиграем, за да не го слушаш. Ки? Може да ти ударим една баня. Че ходихме на пясъчните, ти се въргаля. Редно е да ти ударим една баня, нали? Ти поиграеш, хем да се разсънеш. Да. Как си, мамо? Добре съм. Само ще се оправя. Да. Тук и Сашо тук. Сашо се е бързнал днес. Дали го слънче гледа, дето цъфна. Дето гледа. Още едно е. Гледай колко много слънчица. Пиваме си биричка. Запалили сме си свещички и въобще рахат. Нали Стефчо, рахат ли е, мамо, това? Кажи рахат. Та ти ли си прави жена ми? Имаше риба по вежите. Пини малко водица, какво преглъщаш като... Те си прави физиономия. Ти се смей. Ай гласни. Айде, готвей. Айде, толкова за сега.